Каскардо е за топката. Рикошет, гол за Берое! Изненадващо или не след почти половин час футбол. Първото попадение пада във вратата на Динко Хоркаш. Ето го отново подаването. Не успяха да играят достатъчно добре с топката футболистите на Локомотива в защита. Георги Минчев се размина с нея. Впоследствие рикошет, който направи топката перфектна за Вини Триполе. А от подобна дистанция, от около 5-6 метра, Вини Триполе просто инстинктивно отправи удар към вратата.